Здравейте! Днес снимаме от едно приказно място, където сме на гости. Времето вече се оправя, което беше крайно време да се случи, тъй като сме април месец. Тази година малко пролетта закъсня, но с настъпването на слънчевите дни реших, че е хубаво да поговорим за един друг доста подценяван проблем, особено при бременните. С бременността много ни се става чувствителна кожата и е възможно да започнат да се образуват пигментни петна на лицето, което е доста неприятно. Аз самата също от първата си бременност имам две пигментни петна, които обикновено прикривам с грим, но в момента нарочно съм ги оставила за целта на филмчето ни. Факт е, че когато една жена е бременна, кожата й става от хормоните много по-чувствителна към образуването на такива петна, които за съжаление след това остават за дълго време. Заради това по времето на втората бременност съм решила да обърна много по-голямо внимание на този проблем. Предния път, когато бях бременна преди 5-6 години, спазвах така всеобщото мнение, че слънцезащитната козметика е нещо, което е необходимо, когато отиваме на море. Предполагам, че много голям процент от хората наистина тогава си купуват или тогава използват слънцезащита, а това е неправилно. В смисъл не, че е неправилно, но със сигурност не е достатъчно. Особено за бременните трябва да се използва слънцезащита в всеки един момент, дори през деня, дори когато се ходи на работа. Заради това бъдете сигурни, че в козметиката, която използвате всеки ден, има слънцезащитен фактор. И аз този път съм решила да използвам дори 50 и най-високия слънцезащитен фактор, но да съм сигурна, че наистина кожата ще бъде добре предпазена. Много от моите приятелки казват, че не могат да използват слънцезащитни фактори сутрин преди работа, защото се гримират. Искам да ви кажа, че това въобще не е вярно, защото много от декоративната козметика също позволява и има декоративна козметика, която си е с отново силни фактори, 50, което по никакъв начин не пречи една жена да се гримира сутрин и в същото време лицето и да е предпазено. Другото нещо, което забравяме за предпазването, това е кожата на устните, което не трябва според мен също да се допуска. И още нещо исках да ви споделя, имам си още един друг любим продукт, в който когато времето стане много топло изведнъж, винаги в жабката на колата имам един много мързелив продукт, който е разкошен, защото много лесно може да предпазва кожата, която е на шията или на раменете на лицето. Сутрин, примерно, тръгвате и не сте предполагали, че може да стане толкова топло, но по всяко време може съвсем лесно като дезодорант просто да се напръскат ръцете, без да се притеснявате, че ще се изцапа дрехата или ще остане петно или нещо, и така наистина кожата е предпазена през цялото време. Много са хормоналните промени, които настъпват. Наистина част от тях ни застрашават и кожата. Трябва да вземем мерки за всичко. Това е за сега от мен.